Добър ден, аз се казвам Жасмина и ще ви покажа моите мартеници. Първата мартеница е от майка ми и тя струва 80 стотинки. Да, ето, 80. Втората мартеница е ето тази. Тя е от една леля и отзаде няма нищо. Така. Тези мартенички са 10 и аз ще ги подаря на моите приятели. Тук също така. Другите мартеничка е тази, тя е на цветенце. Отзаде е с дирчетата. Тук и тя струва също 80 стотинки. Тук е от баба ми мартеницата. И така, тази от наш приятел, Леля, моите, майка ми и баба ми. Тези струват 1,50, тези не знам, тези 80 стотинки, пак да повторя, тези 80, тези не знам. Ето ги отдалече. Надявам се клипа да ви е харесал. Довиждане!